Здравейте, скъпи приятели! Това е Coaching Reel, аз съм Станислава. Изпитваш ли проблем с концентрацията, стреса и съня? Имам решение за теб. Днес мой специален гост е Гергана Радович. Тя е специалист по съня и холистичен терапевт. С нея ще си говорим как съня може да ни помогне с нашето здраве и в живота изобщо. За мен е безкрайно голямо удоволствие да мога да ви срещам с такива уникални хора. Не пропускайте да изгледате цялото видео до края. Има подарък за вас. Благодаря ви и приятно гледане! Добре дошла, Гери. Много се радвам, че си част от Coaching Reel. За мен е изключително удоволствие. Благодаря ти, Стаси, за поканата. Много съм щастлива да бъда тук и очаквам нашия разговор с нетърпение. Ти като един истински холистичен терапевт, така умело преплиташ няколко инструмента, с които боравиш, но нещото, което така много мен ме привлече, беше именно специалист по съня. Сигурна съм, че както и аз до момента не съм чувала човек, който да се занимава с това. Моя респект и уважение към теб. Изключително интересно ще ми бъде това, което ще споделиш днес. Но съм сигурна, че и за зрителите на Coaching Reel ще бъде изключително интересно, защото съня е много важен за нашето здраве, за нашия живот изобщо. Разкажи ми малко повече за специалист по съня. Какво е всъщност? Не съм изненадана. Първо искам да кажа, че не съм изненадана, че не си срещала друг човек. Не защото съм единствена в света, а защото хората, които се занимаваме професионално с съня, все още сме доста малко. Има причина за това нещо. Медицината на съня е сравнително ново понятие. Искам да уточня, аз не съм медик, нямам лекарска диплома, но това не ми пречи да бъда полезна на хората, които имат проблеми с съня, и ще разкажа защо. Но нека да се върна на медицината на съня. Това е едно сравнително ново явление, просто науката така наскоро обърна, сравнително наскоро, може би последното десетилетие, започва да обръща внимание на проблемите с съня. Винаги е имало хора, които спят по-трудно от други. Обикновено обаче това се свързва с възрастта, с други заболявания, с работа на смени, с малки деца и така нататък. И сравнително наскоро така се правят различни изследвания и наблюдения, които показват, че всъщност една голяма част, като казвам голяма част, имам предвид около 30%, дори 30 и повече процента в развитите страни от активното население, което е населението между, да кажем, 20 и 60 годишна възраст, нали, не възрастните, а просто активните хора, не спят достатъчно, не спят добре или се будят често през нощта и в крайна сметка резултата е същия. Будят се така изморени, отпаднали, с неясна мисъл или изобщо не могат да представят най-доброто, на което са способни. И така в последното десетилетие, дори бих казала в последните 5 години, все повече изследвания показват, че една огромна част от хората в развитите страни, техните граждани и жители не спят достатъчно и основната причина за това, или основните няколко причини за това е, че не смятат съня за важен. Всички ние сме чували, ще спя по-нататък, нямам време сега да спя. Или пък чувстват, че професионалните ангажименти им пречат да спят достатъчно. Аз започнах да се занимавам с темите за съня, ако вярвах в случайността, щях да кажа случайно, но понеже не вярвам, ще кажа, че започнах да се занимавам с темите за съня преди близо 10 години, но тогава още не го знаех съвсем по този начин, защото прекарах 15 години в авиационната сфера, в която обучавах пилоти и други категории авиационен персонал да управляват стреса по-добре, да управляват съня по-добре и да управляват умората. Преди 10 години така лека по лека преминах няколко много значими
обучение по тази тема. И всъщност, когато успях да се занимавам с авиацията преди, може би вече трета година, ще стане от тогава, аз продължих да се занимавам с проблемите със съня на хората извън авиацията. Защото се оказа, че 30% от активните хора имат нужда от някой като мен, който да им помогне да се отпуснат вечер и да си набавят пълноценния сън. Това отговори ли на твоя въпрос? Да, и през цялото време, между другото, така ми идваше в главата спомен на баба, как се ми казваше, то сън спомен нямам. Ама всъщност, нали, е безценно. Съня е фундамента за нашето здраве, за нашия професионален успех, за нашата визия, за нашето настроение. Изобщо няма процес в тялото, който да няма ползи от съня. И е жалко, когато хората го пренебрегват като нещо второстепенно. Следващия мой въпрос е много така интересен и пак е нещо, което сигурно съм, че в голяма част хората не са чували за него. Ти-тап. Звучи много приятно. Също така и интересно. Знам, че си сертифициран треньор. Всъщност, какво представлява цялото това трениране, което свързва и мускулите? Разкажи ми малко повече за това приключение, да ни запознаеш малко повече с ти-тап. Ти-тап е метод на движение, който е американски. Неговата създателка Тереза Тап, за съжаление, почина през 2018 година. Но всъщност ти-тап е цялостна система на движение, която ангажира буквално всички мускули в тялото и помага за първо възстановяване на физическия баланс. В смисъл, стягане на мускулите, уплътняване на костите, подобряване на хормоналната така дейност, изправяне на гръбнака, буквално всталяване в цялото тяло. Но ти-тап и прави много, много повече. Аз съм един от малкото мастър треньори в света, между другото по ти-тап, и от първо лице знам колко е трудно да се грижиш добре за себе си, когато имаш милион други неща. Ползите от ти-тап са, че в рамките на 15-20 минути ти можеш да постигнеш много, да подобриш тялото си, хормоналната функция, да подобриш съня, да изглеждаш по-добре, да се чувстваш по-добре и най-вече да си щастлив. Да. Като го правиш, нали, 15-20 минути дневно, 3-4 пъти седмично. И когато хората чуят това, те казват, не, невъзможно, аз съм свикнала да тренирам един час седмично, 5 пъти в седмицата и не постигам резултатите. Еми, не ги постигаш, защото най-вероятно се преуморяваш. И тялото ти саботира всичко, което ти искаш да постигнеш. Да. С ти-тап обаче не е така, защото това е една комплексна система на движение, която ангажира мускулите, ставите, костите, позицията на тялото в пространството, без да те изморява, без да те изтощава, без да се чувстваш след тренировка, като имам нужда от почивка. Защото, да кажем, един час в фитнеса или един час така активно кардио водят до това. Аз не казвам, че другите упражнения са лоши, просто казвам, че ти-тап може да донесе много повече ползи за много по-кратко време. Така че, когато аз открих ти-тап преди 10 години, моят живот се промени и станах треньор, защото първо исках да тренирам редовно, защото това беше начинът за мен да тренирам редовно. И второ, защото исках този метод на движение да стигне до максимално възможно брой хора, защото той е прекрасен. И пак 15 минути на ден са всичко, от което имаш нужда. Много интересно. В 10-те дни ще те подсетя да ни потопиш малко по-в дълбочина с този метод. Голяма част от нас, тези, които се занимаваме с личностно развитие, вероятно ще се съгласиш с мен, сме имали или поне сме наблюдавали едно такова wake-up
wake up, нали, едно събуждане, което или един шамар, който сме си нанесли сами на себе си. Имаш ли момент, в който всъщност така дойде при теб, в който да си кажеш, аха, е, сега беше момента на отварянето на очите ми и кога се случи той? Имах няколко такива момента. Визирам съзнателния си живот, в който вече имах възможност да влияя върху това, което се случва с мен. И един от тези моменти всъщност беше свързан с това, че аз открих Титап. Защото целият холистичен модел, който следвам сега, който съм създала през тези 10 години, започна от физическото движение. И точно преди около 10-на години, даже знаеш ли, беше точно по това време, защото рожден ден е в началото на август. И аз си спомням, това беше, все още ми стои пред очите това нещо. Аз си спомням как видях снимките от този рожден ден. И се потресох. Чувствах се ужасно. Изглеждах ужасно. Нямах причина да се чувствам нещастна, но се чувствах нещастна с всяка пора на тялото си. Имах ужасно акне. Възрастен човек, аз бях на 30 тогава. И чувствах се мизерно. И се обвинявах, че се чувствам мизерно, защото нямам причина за това. Имах работа, имах партньор, нямах някакви, кой знае какви стресове, но се чувствах ужасно. И когато видях тези снимки, това беше огромен шамар, в който аз си казах, това не може да продължава повече, трябва да направя нещо друго. Тоест, трябва да започна да се движа, защото това не може да продължава така. И тогава започнах да търся какво бих могла да правя вкъщи, защото ходех на работа, нали, имах се така личен живот, нямах много време да ходя на други места, за да спортувам, пък и не обичах да спортувам по лични места. И открих Титап. Няколко години по-късно, за мен тогава, понеже аз работех като преподавател, нали, вече ви споделих, че се занимавах с пилоти и с авиационен персонал, и ги учех на как да трябва да се грижат за себе си, как да спят, какво да правят и така нататък. До този момент чисто така подготовката ми беше чисто теоретична. В един момент открих физически елемент. Покрай Титап започнах да се занимавам с въпросите с храненето и с суплементирането. Защото физическото тяло, физически аспект от нас не иска само спорт, не иска само сън, не иска само почивка, иска добра храна и достатъчно пълноценни, да, иска подходяща пълноценна храна, но иска и допълнителни суплементи понякога. Защото всички ние имаме дефицити и, нали, трябва да намерим начин да ги запълним адекватно. Да. Така че, когато открих Титап, си казах, супер, ето второто парче се появи, но нещо ми липсва. Няколко години по-късно имах още един такъв wake-up call, малко по-различен, и открих всъщност следващата съставка. Която е техниките за емоционална свобода или енергийната психология. Кажи ми малко повече за тест. Какво ти допринесе на теб? Аз се сблъсках с тест покрит Титап. Просто това беше следващата логична стъпка някакси. И започнах да го прилагам за физическа болка. И на мен в началото тест ми донесе облекчение от физическа болка. Когато видях ползи, те бяха много бързи, реших да се престраша и да започна да го използвам за, да кажем, справяне с негативни емоции. Гняв, нетърпение, разочарование, тежки или не толкова тежки конфликти в, да кажем, в работата или в с околните като цяло. Разбрах, че тест наистина работи, когато го използвах много успешно. Преди един разговор с моя началник тогава, който резултира в това, че отидох на първия си сертификационен курс по съня на Азорските острови.
Това не съм го споделяла до сега, но това наистина беше моя, може би, втори wake-up call. Много по-позитивен от предишния, но пък това се случи 2015-та. И аз, да, знаех, че трябва да отида някъде на курс, защото средата беше така, в смисъл това беше наложено отвън изисквания, трябваше да отговарям на изисквания. И аз си избрах няколко курса и казах, Азорските острови, добре ми случи. Искам да отида там. И на мен ми случи много добре. Може ли и аз? Ами, ще ти кажа как се случи. Потупах и отидох, за да предложа мястото за курс. Никога преди или след не съм получавала толкова бързо одобрение. Общо взето ситуацията беше, открих курс, отивай. Ама той е на Азорите, не те питам къде. Което... Аз отидох на този курс, безкрайно щастлива, разбира се. Той беше изключително полезен. Той промени моя мироглед и донесе много ползи. За мен, за институцията, може би трябваше да започна обратно за институцията, за хората, за мен. Да. Но така или иначе тези ползи винаги са свързани. Така че този курс беше така отварянето на очите отново. Колко важна е темата за съня, колко много хора страдат от проблеми с съня и как аз искам да им помогна да се справят по-добре с тях. Последваха няколко различни неща, за които използвах тест. В крайна сметка се сертифицирах през всички възможни нива на обучение и се сертифицирах като преподавател по тест към Българската асоциация за развитие на енергийната психология. Когато направих това, си дадох сметка, че пъзелът е подреден. Знание, физическа част, емоционална съставка. И не мога да кажа кое какво ми донесе, като ако ме питаш кое е най-важно, няма най-важно. И това се опитвам да предам на моите клиенти и на хората, с които така общувам или хората, до които достигам. Не можеш да търсиш голям резултат, когато прилагаш действие в една посока. Това е нещо, в което вярвам. Холистичният подход се базира на няколко основни неща. Физика, емоции, психика, дух и, разбира се, проверена информация. Ти казваш, нали, че така, няма най-важно, нали, от тези всичките, които изброи като инструменти, с които работиш, обаче кое ти е най-любимото? Може би най-любимото към настоящия момент е енергийната психология и ТЕС. И мога да кажа защо. Защото ако загубя мотивация за спорт, правя малко ТЕС и започвам да тренирам. Ако загубя мотивация да се храня здравословно, правя малко ТЕС и започвам да го правя. Ако загубя мотивация да работя, на всеки се случва, или почувствам, че не съм достатъчно полезна на моите клиенти, правя малко тест и си връщам отново енергията, мотивацията, желанието, креативността. И нещо много важно, което не искам да пропусна. Ако не мога да спя добре, ако имам проблеми с стреса, правя тест и нещата се успокояват, подобрявам съня си, успокоявам напрежението, ставам по-спокойна и така нататък. Така че моят абсолютен фаворит към настоящия момент, без да казваме, че другите не са важни, е определено са техниките за емоционална свобода или ТЕС. Много добре. Срещаш се, сблъскваш се с много истории, с много случаи от твои клиенти. На какво всъщност те те научиха, Гери? Или на какво те учат? Учат ме, след всяка среща с мой клиент, си казвам, Боже, колко сила има у хората. Да. Защото истории различни, всеки преминава през различни неща. Но когато чуваш една история, която, как да кажа, е малко стряскаща, първата ми мисъл е, възхищавам се на този човек, който въпреки това, което е преживял,
е пожелал да съхрани себе си, пожелал е да потърси помощ. И не просто го е пожелал, а го прави, защото стига до мен и е готов да работи за промяната. Имам наистина прекрасни истории на хора, които да, знаят, че е трудно, да, знаят, че не са идеални, кой ли е идеален. Но въпреки това искат да постигнат повече. И когато те дойдат при мен объркани и си тръгнат след 6 месеца, защото аз предлагам програми, които са 6 месечни, си тръгнат след 6 месеца и ми казват: Гери, ти промени живота ми. Нали? Или те промени живота ми. Аз съм безкрайно щастлива. Защото това са хората, които са положили неимоверни или така сериозни усилия, за да подобрят живота, здравето, работата си и имат правото да са горди от това нещо. Така че аз съм страшно горда с тях. И аз много се гордея от факта, че те срещнах по пътя ми. Благодаря ти за има. Сега идва момента, който може да споделиш с всички нас, до които ще достигне това интервю. А именно, знам, че си ни подготвил една изненада подарък за последователите на Coaching Крил. Сподели ми малко повече и честно казано, искам вече да науча така за какво и да реч. Знаеш ли, мислех за подаръка от гледна точка на това как бих могла да бъда най-полезна на нашата аудитория. И затова се спрях на следното нещо. Когато хората идват при мен като клиенти, те задават няколко основни въпроса и имат няколко основни пречки да постигнат това, което желаят. Какви проблеми споделят обикновено? Проблеми с съня, проблеми с взаимоотношенията, проблеми в работата, тревожност, напрежение, стрес. Това са основните неща, с които предполагам, че ти така имаш наблюдение върху тях, като лайф коуч. Едно от нещата, които определено им пречи да постигнат това, което желаят в крайна сметка, защото аз ги виждам, знам, че те могат да го направят, но за да го направят, трябва да направят нещо изключително важно преди това. Трябва да вземат решението за действие. Тоест, трябва да реагират, да бъдат активни. Така че подаръка ми за вас, за нашата аудитория, е един PDF, в който споделям кои са 30-те скрити убеждения, които ти пречат да постигнеш решението, т.е. да вземеш решение, да предприемеш действие. Хората използват най-различни предтексти, за да не вземат решение за нещо, което е добро за тях. Това може да бъде относно физическия им, така, външния им вид, относно съня им, относно работата им, взаимоотношенията им, ако щеш и место обитанието им. Да. И так, отстрани погледнато, тези решения са прости. Не всички, но повечето са прости, но те, хората са спирани от страха, че нещо ще се случи. И с моя подарък искам да споделя кои са тези най-често, 30 най-често срещани скрити убеждения, които ни пречат да действаме. И още по-хубаво, как можеш да се справиш с тях ефективно, така че да вземаш по-бързи, по-добри, по-обмислени решения за по-малко време и да можеш да постигнеш това, което желаеш в живота. Харесва ли ти подарък? Много. Значи, скъпи приятели, оставете коментар под видеото, вече по-голямата част от вас знаете. Напишете думата решение и аз ще се свържа с вас, за да ви споделя линка към въпросния PDF, който Гери ни е подготвила. За мен беше безкрайно интересно. Аз съм много любопитна. Винаги съм от тези хора, които са търсещи. И това, което чух днес и което сподели с мен и с всички останали, е безценно. Вярвам, че ще бъде полезно на много хора. Гери, благодаря ти за нашата среща днес и те чакам да се присъединиш в 10 дни, които така ще те опознаем още по-в дълбочина.
Стаси, аз ти благодаря отново за протегнатата ръка. Благодаря ти за това видео. Нямам търпение да чуя отзивите. И нямам търпение да чуя какво сте постигнали с информацията, която получихте и която ще получите в подарък. Защото това е най-важното. Да подобриш живота си, мирогледа си, света си и да постигнеш това, което искаш. Благодаря ти!